качеството на Лугорец, Лугорец, какво трябва да замача, какво не го достигна за да успеха на победите в Лугорец? Матч изцяло под наш контрол, матч с така, който владеехме инициативата през цялото време. Жалко е, че през първата част имахме доста възможност, но резултатът да стане 1-0. Лошо е, че от една атака позволихме на отбора на Боде Враца да ни изравни резултата и да спечели една точка. Това е коментарът на матча. След това, което отбелязахте, така в подписа не помислиха ли, че се свършили работата на база играта и това, че бота трудно минаваше центъра? До голяма степен може би и това да е повлияло, но ние нямаме право. Изключително грубо грешка центъра на нашата защита. Позволи на отбора на Окинти да отбележи. Имахме така след това една-две ситуации. Жалко, че не успяхме. Но отбора такива неща са напълно нормални. Не мислите ли, че съдбата си ви го върна за гола, който карахте миналата година? Не мога да кажа. Пак казвам, вината си е изцяло в нас, след като така при едно изключително силно първо полувреме, създадени 5-6 ситуации, отбелязан един гол. Сами сме си виновни, вината е в нас, ще си извадим нужните полуки и за напред се надявам така през гола да бъдем по-ефективни. А защо така некоректно ви подкрепят съдиите? След като сте толкова силни, очевидно по-силни, и пак ви подкрепят. В коя ситуация? В много такива. Спорни, само чакат някой да падне от вашите. Това не е балет, това все пак е футбол. Аз нямам такова наблюдение върху матча. В определена ситуация съдята да ни е помогна. Ако ми кажеш конкретно... Може би сме гледали друг матч. Спокойно, добре. Добре, може ли още един въпрос? Този път ще пишете ли декларация от името на вашето ръководство, тъй като след мача миналата година имаше декларация, че публиката тук е невъздържана, че съдиите са обработвани с мускулести хора с пистолети, че терена ни е техезесарска нива. Този път нещо от тези неща попречи ли ви? Лошото е, че някакъв ваш вен удари с една бутилка на една номера. Това в... Сега на излизане? Сега на излизане, което е жалко и лошо. А вие защо напуснахте зоната, тренерски тичахте към центъра на игрището? Да върна топка, защото децата явно или нямаха топки, или... Но това не е толкова важно. Излизаме от мача. Разбира се, пак да ви попитам, ще пишете ли декларация? Няма. Няма ли да задава изпълнени технически въпроси? Задава въпроси от никой. Значи вие дължите на тия хора извинения от една година. Значи отговорите и мисля, че е ясно. Ако няма нищо... Уважаеми колеги, старши тренера на Боде Враца Антони Здравков. Успех ли е това равенство за Боде? Определено успех. С чиста съвест мога да заявя, че тази точка е златна. Първи отбор в нашето първенство, който се умява да вземе точно от разграда. И то с много себераздаване, с много колективна игра. Ботев, надмина ли себе си като дух, като воля и в същото време, защо толкова технически брак имаше? Вижте, първото по време, имаше доста писано. Сега бъдем реалисти. Отбора на разград използва тези слабости в нашите ръдици, създаде 3-4 чисти положения за гол, не можа да ги отбележи, не можа да си реши мача през първото по време, но проблемът е изцяло техника. През второто по време нашия отбор изигра, всички видяхте на друг отбор, по друг начин постъпихме на терена, по друг начин играехме си стопката и закономерно стигнахме до изравняване, а също така и последната атака можеше да победим. Но нека да не бъдем максималисти, нека бъдем реалисти. Мисля, че това, което се случи днес, е добре за отбора, добре е за всички абсолютно. Като клуб, тъй като точковият тип при нас е жизненно важен и е необходим. А колкото това, че имаше брак,
пак казвам, футболистите излезнаха малко стресирани, което е необяснимо. Необяснимо от гледна точка на това, че все пак отбора на Разград се опитва да копира Барселона, но не е Барселона. А нашите футболисти през това време, като стъпиха малко по-здраво и играта на Разград се бърка. Видя се, че Николов е много ценен в защита. Ще го пускате ли титуляр вече? Значи всеки се бори за мястото си. От първия до последния състезател, трябва да се докаже първо в тренировката и след това в матча. Вики Николов днес се включи добре, предполагам, че имате него преди. Да. Включи се добре. Знаете, че той се включи в отбора доста късно. Няма необходимата физическа подготовка да иска да издържи 90 минути. Но работи на всеки ден върху този елемент. И пак казвам, за да играеш в титулярите на Воден Враца, трябва да бъдем убедени цялото тренировско ръководство, че този човек може да почне. И съответно да влезе, тъй като да си резерва не е срамно. Защото в даден момент може да влезеш и да решиш мача или да помогнеш, защото е необходимо. Честно ли беше съдист? Няма да ви чувствам, че Лудогорец играш 14 души. Честно казвам, никога през кариерата си в юниор не съм коментирал съдиите, само един път съм се изпускал и не е редно да коментираме съдиите. Има си съдийски наблюдатели, има си делегат, има си съдийска комисия. Те ще гледат записи от мача и ако има нещо, да си вземат техните решения. Много път съм го казвал, нека един път завинаги доставяме съдиите. Нека си правят това, което са преценили, че е вярно или не е вярно, а ние да си гледаме футбола, отборите, защото българския футбол проблема не е чак толкова съдейството, а сами видяхте, че проблема в българския футбол е на първо място техниката, тактиката и след това всичко става. Тръгва ли Ботев напред вече нагоре? Аз искрено се надявам Ботев да върви само нагоре. И точно по тази причина съм се върнал в Ботев Враца. Не съм се върнал, защото трябва да работя. Върнал съм се, отбора да върви напред. Ако Лудогорец загуби титлата, ви и Ботев Враца ще бъдете един от виновниците. Това притеснява ли по нещо? Не ме притеснява, защото аз съм на работа в Ботев Враца. А радва ли ви това? Че Лудогорец загуби титлата. Да. Няма отношение към титлата на Лудогорец или към титлата на Лудогорец. Или ЦСКА, който е докладал. Преди мача ви питах, сега ви питам пак, има ли допълнителни премии от трети отбор, който днес не игра, за да Ботев, за да спре Лудогорец? Не знам доколко познавате. Сега това ме попитаха и футболистите. Никой, по никакъв повод от Левски, не се е обаждал да ни предлага пари за победа, за равен и за каквото е да било. Мисля, че на всички в България е ясно, че когато един отбор, като нашия в момента, има липса на точков актив, във всеки един матч играе на максимум. И едва ли ще има отбор, който ще каже, ето ви пари, на нас не трябват точки. И хората това го знаят. Ако имаме много точки, да ни предложат пари, да, може. Ние нямаме точки, те значи ние се хвърляме на всяка една точка до последно. Бихте ли отличили някой в този клуб? Да, бих отличил публиката, която днеска определено беше 12-ти играч на отбора. И в тежките моменти именно тя дигаше отбора, за да се доизразходи максимално до край. Така че отличава публиката на отбора.